искам да подкрепя Петко Йовчев, който казва: кажете с моите 30% какво да направя и ми кажете вие с вашите 70% какво ще правя. Абсолютно прав е да го каже. Обаче го казва от позицията на демократическия централизъм, с който е свикнал. Има по света практика на делегирани пълномощия, права и задължения. В тази зала има немалко хора, които биха били много по-ефективни от Тосо Шаркова и оперативното ръководство в някоя област, да кажем лобистка или друга, ако пари му се делегират за чест и слава на съответната колегия, където той членува, за да свърши една определена работа, за която да получи едни определени пари. Това ръководство обаче не иска по този начин да се харчи. Ако има конкурс, то се журира. Ако има да се прокарва закон, Йовче ще отиде. И това е разковничеството. Ние много добре знаем, че можем да свършим работата на камерата децентрализирана. Затова, защото хората са дисперсно, едни способни за едно, други за друго в колегите. Оставете си парите в колегиите и поемете ангажиментите по този начин, който предлага. Уважаеми колеги, имаме едно конструктивно предложение. Уважаеми колеги, имаме едно конструктивно предложение. В Общото събрание трябва да приеме бюджет на комисии, които са извън управителния съвет. Това са комисия по дисциплинарно производство, това е контролен съвет и експертна комисия към компетентния орган, който за признаване на професионална квалификация. Моля Общо събрание да гласува бюджет за тези комисии, както и за комисията на Архидетка Аврамова, която пък е определена от Общо събрание. За да работят тези комисии и контролния съвет, те трябва да имат осигурени средства. Останалите пари ги разпределите както намерите за добре. Благодаря. Архитект Маровски за протокола. Колеги, бих искал да ви кажа нещо от гледна точка на опита като член на съвета на регионална колегия София град. Последната година, точно по въпроса за бюджета и за работите във връзка с това, което архитект Йовчев попита, какво ще свършат едните с 30% и какво другите с 70%. За мен лично за първи път видях начина, по който по мое виждане би трябвало да се случват нещата в камерата и той малко по малко започна да работи. Всъщност, за първ път последната година започнаха да работят успоредно комисиите между Централно ръководство и Регионална колегия София град, като Регионална колегия София град за много от дейностите от бюджета финансира съвместно с централата тези дейности. Така че в този случай няма, според мен, никакъв проблем съотношението 30 към 70, когато комисиите между централата и колегията работят съвместно и практически по-голямата финансова тежест за самата организация се поема от самата регионална колегия, която работи по въпроса, а централно ръководство с 30% всъщност по този начин само координира дейностите. А той по този начин е записано в закона на камерите и закона в ЗКИП, че камерата упражнява дейностите си чрез регионалните колегии. За мен няма никакъв проблем това и би трябвало да няма и проблем в финансирането на дейностите, ако наистина комисиите работят съвместно и смислено. Благодаря. Колега Маровски, ако не беше единствено регионална колегия София град, която можеше да работи, щях съм 1000% съгласен с вас. Но практически, когато кажете регионалните, централното ръководство работи с регионалните колегии, добавете, че става въпрос за регионална колегия София град, защото тя е единствена от всичките, има бюджет да прави такова нещо. Значи, само това е за към изказването, иначе сте прави. Но става въпрос за една единствена колегия. Останалата част е тера инкогнита. Там трябва да се плаща, за да може да има колеги от Ямбол, да има колеги от Добрич, от Силистра, от Благоевград. Така ли? Да. Ама не го плаща София град, а го плаща централа. Както да. Сега, решихме да гласуваме, имаше един отговор, Сузов искаше да даде. Добре. Моля, гласуване
30 към 70 и никой не направи обаче определение с какво се занимава централното ръководство срещу тези 30%. Нищо как. Тук младия колега ми подсказа нещо. Срещу тези 30% ние нищо няма да направим. Да дам на колега. Колеги, моля, който е съгласен с предложението да остане 30 към 70 разпределението на бюджета между централни и регионални колеги, моля да гласува. Аз лично гласувам за, с ясното съзнание, че това ще бъде пречка за следващия председател. Ние какво сме? За? За сме, за мене. Няма. За? Четвърти 20. Пети 13. Седми 19. Осми 16. Първи 21. 6 23. Втори 27. Седми 20. Девети 26. Против, колеги. Само много. 4-5. Пети 5. Седми сектор 7. 6-3. Първи 5. Втори 2. Девети 5. Осми 20. И въздържали се. Ей! Четвърти 0. Поне вече съм те документирал. Първи 1. Втори 0. Осми 2. Седми 1. Пети 0. 6 0. Девети 2. Я върви да вземеш картата, че колежката няма да те гласува за устава. 174, 66. Ама тя е... 30 към 70. Тя е тук. Колеги, с това смятам да прекратим тази част от заседанието.